Здрасти! Аз съм онзи с кафето, помните ли ме? Мляко, кофи. Да. Днес ще ви покажа как се чистят и се мият ягоди. Сега, започваме да махаме всяка една от тези капъщици, да ги наречеме, и така ги подреждаме отвън извън купата. Всичките ги връщаме обратно. Тук има едни дупки. Служат тия ягоди, като се мият, водата директно от тук да се изтича. И сега, настройваме градусите на водата, трябва да са 15 градуса. Това е най-благоприятната вода за миене на ягоди. Ако е по-ниска температурата, тогава много се изстудява. Обратното, ако пък е по-топла водата, изчезва свежестта. А то идеята е да са свежи. И сега трябва да ги измиеме. Почваме хубавичко така да ги миеме. Почваме всяка една да си я миеме по-отделно. Да може ягодите да са свежи. Това се случва, когато е на точната температура на водата. Сега, като ги измиеме, ето, от само се отцеждат, оставаме ги малко на страна. Взимаме си една хубава черна чинийка. Така хубаво се връзва с цвета на ягодите, защото с такава вода сме ги мили, че да останат свежи. Имаме перфектните ягоди за хапване. За още полезни градинарски съвети може да ме последваш.